Здравейте, приятели! Поредния извънреден епизод на Контракоментар в почивните августовски вечери. Днес искам да обсъдим с вас задочно, разбира се. Аз ще говоря, вие ще слушате и ще пишете коментари. Ще ми бъде интересно да прочета вашето мнение. Един казус, който доби популярност напоследък, това е казуса, аз ще го нарека условно, Тити и Тото. Но не от любов към клюката или от любов към ефтините шеги, а по-скоро, защото това са двете имена на двете главни действащи лица в този казус. Тити всъщност е една публична личност, треньор, спортист, може да се каже, че в известен смисъл е ролеви модел, role model, т.е. модел за подражание на хора, които искат да направят кариера подобна на неговата в спорта. Баскетбол е един популярен спорт, Тити е един популярен спортист, баскетболист, треньор на Левски, мисля, че беше за известен период от време. Тото. Тото е какво ли не. Тото е футболист, бивш, ако не ме лъже паметта. Тото е музикант. Тото е шоумен, участвал в някакви лайф формати, реалити формати и така нататък. А напоследък Тото е просто колега ютубър. Тити гостува на Тото и разказва епизод от своя живот, който се е случил някъде в началото на 90-те години. Епизод, в който Тити е оказал насилие над своята приятелка тогава, гаджето си, защото тя му била изневерила и те имали оговорка. Ако той изневери, тя да му щупи фара на колата, ако тя му изневери, той да я остриже. И той разказва как е остригал. Всичко щеше да е добре, ако беше минало през проверка на правосъдните органи за престъпление и наказание, но то от самото начало стартира зле, защото неговата приятелка, ние за нея нищо не знаем, тогавашна, преди около 30 години, твърди се, че тя не живее дори в България. Аз нямам информация нито къде е, нито с какво се занимава, нито как е преживяла това насилие спрямо нейната лична неприкосновеност. Да завържеш някого в дома му и да го подстрижеш, острижеш, не пострижеш, докато той крещи, очевидно не желайки това да се случи с него, до степен да дойдат съседите, да звънат на вратата. И знаем целия разказ на Тити. Това определено категорично е насилие. Самия Тото, в типичния за него стил, в една аудитория от няколко десетки, вероятно няколко стотин души, наистина не знам колко хора са били в залата, няколко часа продължава разговора с Тити, а самия епизод с Тити е рекламиран именно с този отказ, в който Тити разказва на Тото за това как остригал своята приятелка. И нещо подобно е и заглавието на рекламния клип. Тити остригва своята приятелка заради изневяра. В залата присъстват много хора. Не само тази част от целия няколко, може би около 4 часа разговор е изрязана и използвана за реклама, а и други също така части от този разговор са използвани за реклама на целия около 4 часа разговор между Тити и Тото. И тук всичко щеше да бъде добре, ако всички бяха реагирали своевременно. Ако самият Тото, не Тити, ако самият Тото беше реагирал на разказа на Тити и беше казал, виж какво, извинявай, но ти минаваш границата, това е недопустимо поведение, ти си упражнил насилие и аз ти предлагам най-малкото да спреш да се хилиш и да поискаш извинение официално от това момиче, от екрана, от ефира на моя канал в YouTube. То не свършва там, Тото се смее, Тити се смее, публиката се смее, ръкопляска, радва се на ситуацията. От момента, в който Тити разказва при Тото за това какво е направил, е минало известно време. Минали са няколко седмици и ние разбираме за случая с това момиче, което беше нарязано с макетно ножче, обезобразено и остригано с изключителна жестокост от нейния приятел. Няма да тръгвам в тази посока, не защото не искам, а защото искам да има повече информация в тази връзка, че всъщност подобно насилие над жена носи белезите на принуда към проституция. Не знам дали това е така и не искам да разсъждавам върху все още крайно хипотетични възможности, но напълно вероятни, защото наистина някои хора пред нищо не се спират, за да изкарат някой лев на цената на тежки престъпления. Сега, всъщност разказа за Тити с какво е интересен. Първо, Тити е публична личност от доста време. Той е бил кандидат за кмет на София. Той е бил треньор по баскетбол, бил е спортист. Неговата публична кариера не започва вчера, не започва седмица преди неговото злощастно гостуване при Тото. Не, тя е започнала много преди това. В нашето българско общество аз съм сигурен, че освен Тити и неговата приятелка, имало още хора, които са знаели за този инцидент.
Никой от тях обаче не е казал публично, дори не е звъннал вероятно на самия Тити да му каже виж какво. Минал си границата през 1990 и някоя, да речем условно и пета година. Помниш ли това момиче, което ти прояви спрямо нея, еди какво си насилие? Ти в момента, тръгвайки да правиш публична кариера като спортист, като треньор, като wannabe политик, като всеки ден лигавеш се по телевизиите, коментирайки сълзливо какви ли не обществено-политически казуси, направи ли си преценката, че всъщност ти нямаш нравствената основа за това да бъдеш публична обществена личност. Никой публично не го е казал и не се съмнявам, че никой лично на него не му го е казал. За съжаление и за вреда на злощастното момиче, което, спрямо което ти ти е проявил такова насилие. Сега, междувременно, между остриганата и нарязана с макетно ножче в Стара Загора 18-годишна дама, девойка, и днешния ден, в който вие гледате този извънреден коментар от моя страна в контракоментар, вече знаем за няколко случая за по подобен начин остригани млади български жени. Насилствено против тях, против тяхната воля. Според мен това е признак за един много сериозен обществен проблем. Колко хора знаят и премълчават насилие? Окей, да речем, че аудиторията на Тото е специфична. 16, 14 до 30, 30 няколко годишни. В този диапазон. 15-30, да го кажем така. Да речем, че тиин годините и ранните 20 периода от живота на човек, ранните 20 години, човек не е склонен към някакви дълбоки разсъждения, към някаква морална оценка на това, което вижда, към някаква ценностна оценка на това, което вижда, въобще към разсъдък, това, което вижда, доколко то е нормално и доколко то не излиза от нормата и не се превръща в патология. Да речем, че в цяла тази зала няколко стотин души са седяли и са слушали в захлас как ти ти разказва, защото това е записано пред публика на живо, как ти ти разказва за това как е проявил насилие срещу своята приятелка, защото тя му била изневерила. Пак ще го повторя без да го твърда със 100% убеденост и увереност, че е вярно. Аз така научих, чух, че тя дори е била вързана, за да не може да се съпротивлява успешно. Няколко стотин души са го слушали това нещо на живо. В тази зала имало и жени. Имало и млади момичета, девойки, тинейджър. Аз гледах този клип няколко пъти. На мен не ми направи впечатление някой от залата, поправете ме ако греша, ще го изгледам още веднъж специално за да се уверя. Иска ми се да греша. Никой в залата не викна. Ти си свиня. Това, което си направил е недопустимо. Аз си тръгвам от това ефтино шоу. Не. Цяла тази публика, не знам колко са били. 200, 300, 500 души няма никакво значение. Всички се радваха и почти виеха от смях на разказа на Тити. Самия Тото също така виеше от смях, слушайки думите на Тити. И сега технологията, по която този разказ за злото се мултиплицира. Това е един дълъг запис, няколко часа, мисля, че около 4 часа е целият разговор. Той е бил нарязан на сегменти, шортс, и е бил рекламиран целият разговор в канала на Тити. Тото. Разговор на Тото с Тити в канала на Тото. Това отново показва, че десетки, вероятно стотици хиляди, са изгледали точно този пасаж, в който Тити разказва на Тото какво е направил през 90-те години със своята приятелка. И никой не е реагирал. Вижте колко много диагнози на различни плоскости има нашето общество. И това не е либерален разказ. Това не е радикално либерален разказ за неясно какви права. Тук говорим за една кристално чиста хипотеза на насилие, при което най-зловещия вариант го видяхме в Стара Загора. Едно младо момиче, 18 годишно, при това добре изглеждащо красиво момиче, е нарязана с макетно ножче, точно както един руски войник кастрира пред камерите един пленен украински войник със също такова макетно ножче. Това е същия модел на патологическо мислене, на отклонение от нормата. Някакъв идиот затваря една млада жена на 18 години и я реже с макетно ножче, така че по тялото и след това да трябва да има 400 шева. Всеки мъж, нормален,
зрял на 25-30 години, е минал поне един път през операция шевове. На мен са ми правили 2 или 3 пъти по тялото шевове заради травми. Най-кратката беше 2 шева, най-дългата мисля, че беше 4 шева. Мога да си представя какво е 100 пъти повече, като прорезна рана. 100 пъти повече. 3 см на ръката имах шев, 4 шева, тук се бях срязал на дълго, 4 шева имаше, беше да речем около 3 см разрез. Екстраполирайте. 3 см 4 шева, 30 см 40 шева, 3 метра разрез. 3 метра разрез се зашива с 400 шева. Ето това е патологията, това е отклонението от нормата, според мен. На първото ниво имаме разказа на Тити, в който преди години нещо се е случило, преди 30 години нещо се е случило. Много хора, за съжаление и самата жена пострадала, са мълчали. Във втория случай имаме разказа на Тити пред Тото. Стотици хиляди са чули, нека не са стотици, нека са десетки хиляди. И те са премълчали, защото на тях им е прозвучало забавно. Стигаме до очевидния и крещящ израз на патологията, когато този малоумник нарязва по начина, по който описах, тялото на една 18-годишна жена. И всички изведнъж се сещат, че нещо лошо се е случило. Това общество е болно. Аз така мисля. Това общество, в което не можем да преценим реално един разказ, че всъщност е разказ за насилие, разказ за недопустима намеса в личното пространство. И отново, това не е либерално-консервативният спор за правата на жените. Това е разказ за човек, упражнил насилие спрямо човек. И ние като общество не можем да оценим точно този разказ. И сега искам да завърши с едно друго разсъждение в една друга посока за кенсъл културата. Дали най-сетне в България не виждаме и първите стъпки на така наречената кенсъл култура? Аз съм далеч от мисълта да защитавам Тото. Но Тото, това не е моя идея. Прочетох я, но аз съм склонен да мисля по същия начин. От Тото не бива да очакваме нравствените устои на един, примерно, професионален журналист, който има нюх към допустимото, към недопустимото и който предусеща разказа на къде отива и насочва разказа до там, че разказващия или да се самоизобличи, или обратното, да изрази съжаление за това, което е сторил, това, което е направил. Не, Тото е от всичко по-малко. Тото е продукт на ентертеймент културата. То е от всичко по-малко. То е малко реалити звезда, той е малко спортист, малко чалга певец, малко ютубър, малко рекламен продукт, там Пепси Кола, Таламор Дю и не знам какво си, и застават зад него. Дали обаче всичко, което той е направил през целия си съзнателен живот, трябва да бъде задраскано, само защото в момента тълпата крещи разпни го? Аз нямам положителен отговор на този въпрос, нито мога да кажа, че да, трябва да го разпънем. Нито пък сме в ситуация, в която да го помилваме. Защото той е допуснал наистина такъв разказ, без да реагира. Но Тото още веднъж, той не е журналист. И тук вече струва ми се съществената разлика, да кажа нещо хубаво и за канала, на който всички вие сте гости, за което ви благодаря. Това е съществената разлика между канала на Контракоментар и канал със съдържание, подобно на съдържанието на Тити, разказва глупости при Тото. Аз също се интересувам от кликовете. И всяка вечер ви призовавам. Абонирайте се за канала, споделете видеото, сложете по един лайк, пишете коментари. Колкото по-активни сте, толкова повече Контракоментар достига до широка аудитория, защото YouTube го предлага на хора, които още не са го видяли. Също така ви призовавам да споделяте видеото, да подкрепяте проекта, тъй като той не изчезва, защото вие го подкрепяте. Той съществува благодарение на вашата подкрепа през Patreon, през PayPal, през платформата YouTube, членство в канала, опцията, или просто като използвате суперчат и супертенкс. Но последната част на разсъжденията ми не са за кликовете. Да, те и мен ме интересуват, но преди всичко, над кликовете, аз поставям качеството на съдържанието. Често и вие, като зрители на Контракоментар, ми казвате, покани този, покани онзи, покани тази, покани онази. Но всеки един гост, който аз съм поканил в Контракоментар, аз внимателно съм преценил и обмислил, дали аз искам да го пусна на канала си, да говори пред вас, да изрази своите мисли, своите разсъждения, своите политически възгледи, своята ценностна система, да я сподели с вас, с зрителите на Контракоментар.
Не защото са важни кликовете след това, а защото струва ми се информацията, която всеки един мой събеседник и ваш гост всяка вечер споделя с вас, тя остава. Тя остава тук, остава в YouTube, остава в канала на Контракоментар. И аз правя всичко възможно да избегна ситуации, в които ще трябва да скрия съдържанието и да кажа: ао, колко съжалявам, стана някаква грешка, скривам всичко. Просто защото всеки гост на Контракоментар е изключително ценен, поне според мен, със съдържанието, което той предлага, с мислите, които споделя, с логиката, с знанията си. И ми се иска, вместо кликове, Контракоментар да дава възможност всеки един от нас, аз като автор, като домакин на моите любезни гости и вашите любезни гости, и вие като получатели на информацията на моите събеседници, да можем да надградим по някакъв начин пъза, в който живеем, да допълним своята информираност, да разширим своите познания, да обогатим своя свят, ако щете дори и да добавим по нещо добро към ценностната си система. И в тази логическа нишка, в този начин на разсъждение за публичното, за съдържанието, което генерирам в Контракоментар, броя кликове остава на заден план. Пък вие, ако искате, сложете по един лайк, споделете видеото, поканете свои приятели да изгледат този или всеки друг епизод на Контракоментар. И разбира се, аз съм ви безкрайно благодарен за подкрепата, която оказвате, защото Контракоментар продължава да го има именно заради вашата подкрепа, за която ви благодаря през Patreon, през PayPal, през платформата YouTube, опцията Membership или членство в канала. И разбира се, ако искате, може да използвате Super Chat, би трябвало да е активно в момента, по време на живото излъчване, или Super Thanks, когато гледате епизодите на запис. Това беше днешното извънредно включване. Аз ви благодаря за търпението, за това, че ме изслушахте. Пишете коментари. Ще ми бъде интересно да прочета вашата обратна връзка за това, което казах. Ще се видим, ако не е утре, най-късно в понеделник, с поредният епизод на Контракоментар. А съвсем скоро предстоят изключително интересни гости. Благодаря ви много. Това беше всичко. Бъдете живи и здрави. Лека вечер и късмет.